Айде, давай. Така, и какво сега? Чисти ли, Андрей? Чисти, Андрей. Айде, чисти. Кое на там? Иди на там. Айде на там, чисти. Айде. Чакай да ти светна. Айде така. Чистиш ли? Така, хубаво. Айде там в стаята изчисти. Айде в другата стая. Там в другата стая. Какво прави, Андрей? Какво правиш ти? Какво? Тук има буклук. Има буклук, да. Айде изчисти хубаво. Така. Браво. И тук. И тук има буклук, да. И на пътеката има буклук. И тук има буклук, да. А в другата стая има ли буклук? Той е тук. Къде е буклук? Къде е? Там. Там. Добре. Де е тук? Айде и тук. Айде. Айде тук. Айде тук да чисти. Така. Хубаво. Хубаво да чисти. Лето тук чисти. Къде чисти, Лечо? Ето тук. Тук, да. Тук. После ще видим как чисти. Така. Айде насам сега. Ела насам. Ела насам. Хубаво ли изчисти? Не, лето тук чисти. Къде да чисти? Къде? И тук. А в стълбището? И тия пъчо. Айде и в стълбището. Да, хубаво. Чисти хубаво. Така. А тук. Сега тук вътре. И тук долу. Така, ти какво правиш сега? Какво? Тук лето чисти. Защо чисти, Андрей? Защо? Кажи ми защо чистиш? То чисти. Защо чистиш ти? Какво има? И лето тук кука. Чисти буклука. Айде тук сега. Къде ще сложим буклука? Така, айде. Пак. Браво. И тук. И този буклук, айде. Айде и този буклук. Готово ли е вече? Не още. Не е още, добре. Не още. Не е още готово, добре. Не още това. Къде още имаш да чистиш? Къде? Това тук. Къде? Айде пак буклука. Дай да съберем буклука. Айде. Събери буклука тук. Не може. Не може ли? Тук може. А ти ще играеш и на Ани на сватбата? Много лезе и отит. Лейчо чисти, а после ще играеш и на Ани на сватбата. Много Покажи как. Покажи там в коридора как ще играеш на Ани на сватбата и ще продължиш да чистиш. Айде. Андрей, покажи. Как ще игра сега на сватбата? Така. Дай. Покажи как. Покажи, че не видях. Покажи ми как ще играш на сватбата. Това е малко. Андрей е голям. Ама покажи как ще играеш на сватбата и тогава ще чисти. Готово ли? Не може. Дай. Дай. Айде сега покажи пак как ще играш. На пакаш. Защо? Защо няма пак? Стига толкова, изчистихме буклук. Андрей? Няма. Не може пако. Няма. Няма вече. Айде, давай четката тук. И да ходим да пускаме барабаните. Давай четката. Дай ми четката. Андрей, дай. Не, ето малко пак. Още малко ли? Добре. Може малко и
Има още малко буклук. Ето ти, четка. Ечек. Ето, лопатката. Пак. Лопатката и буклука с четката в лопатката. Айде. Събери буклука в лопатката. Можеш ли? Не може. Не може? Защо? Айде, аз ще държа ти събери буклука. Айде. Браво на детето. Пак Стига толкова. има пак. Стига, няма повече. Стига толкова. Изчистихме. Дай да сложим сега четката. Дай да прибереме четката. И после пак. Айде, дай четката. Значи, ето как. Слагаме четката. Така. И я прибираме. После пак. И после пак. После пак, Андрей. Ще чисти. Ти къде отиваш сега? Андрей, къде отиваш? После пак. После пак, а сега къде отиваш? Ох! Ох! Защо ме биеш ти? Ох, бе, защо? Ох! Леди ви. Ох! Леди ви. Абе, чакай да видим, аз ти Леди ви. Защо ме биеш ти? Аз ще плачкам. Защо ме биеш ти? Ох! И защо ме биеш ти? Олеле! Това как Ани? Кое? Как, Ани? Това. Кое е това? Това как Петро. Това как Петро. Добре. А ти кой си? Кой си ти? Ох! Кой си ти? Ох! Така боли? Така боли? Ти кой си? Не кой си. Нема кой си. Кажи ми кой си ти. Това. Това са палките. Това е пак дете тупа. Андрей тупа. Дете тупа. Къде ще тупа, Андрей? Тоже. На стола ли? То. Добре. Как ще тупаш? Как ще туп? Оп! Ще паднеш. Как ще тупаш? Лето. Дай лето тупа. Не пуска. Не пуска. Ти. Ти кой си? Как се казваш ти? Лето. Лейчо. А Марче къде е? Що се отдолу? Слезнала долу. Ще дойде ли? Дойде. Ще дойде, да. Да, мак пак. После пак. После пак. Добре. Айде кажи, дай целувка сега. Дай целувка. С ръчичка. На мене. Към мене се обърни. Към мене дай целувка сега. С ръчичка. Ох. Чао. Кажи чао. Браво на детето. Чао. Още една целувка. Така. Ох. Пак чао. Пак чао, да. Чао. Чао, чао.